част от учениците се върнаха в клас, от днес отпадат и някои от COVID-мерките. Разорани дюни край къмпинг Смокиня, възмутени граждани и редица сигнали. Регионалната екоинспекция в Бургас на проверка, концесионерът пред БНТ. Днес се навършват 60 години от полета на Юрий Гагарин в космоса. Българският космонавт Георги Иванов в специално интервю пред БНТ. Това са обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Децата се върнаха в клас, учениците от началния етап, както и тези от 7, 8 и 10 клас, от днес отново ще учат присъствено. Има ли ощетени ученици и нормално ли върви подготовката за националното външно оценяване? Илияна Димитрова ще ни каже сега добър ден. Здравейте от столичното 133-то училище. След повече от 20 дни вкъщи, днес учениците от 1 до 4 клас са отново на училище. На училище за 2 седмици са и част от големите 7, 8 и 10 клас. Това са приоритетни класове. 7, защото имат национално външно оценяване, 8, защото учат езици и 10, защото също имат национално външно оценяване. При тази ротация обаче в първа група попадна не 12, а именно 10 клас, защото 12-класниците при предишните ротации вече успяха да се върнат два пъти. Днес тук първа смяна от малките са първокласниците, а от големите 8 и 10 клас. Попитах 10-класниците дали се подготвят добре за националното външно оценяване или искат то да отпадне, както и директора на училището дали трябва да отпада учебен материал за матурите след 7 и 12 клас. Чуйте! Според мен трябва да отпадне, тъй като по-голямо част от времето ние, през четвъртата година, ние сме го прекарали онлайн. Според мен онлайн обучението не е достатъчно, за да ни подготви добре за този изпит. Смятам, че онлайн обучението не е достатъчно, за да успеем да се подготвим достатъчно за матурите. Също смятам, че имайки предвид факта, че миналата година, предишния випуск, не правиха матури, защото бяха онлайн много по-малко време, отколкото сега сме ние. Трябва да се вземе под предвид. Моето мнение е, че не трябва да отпада материал. Втора година редуваме онлайн с присъствено обучение. Ако се отхвърли материал, не виждам на какво ще се държат матурите, така че считам, че материала 7 клас и 12 клас трябва да бъде запасен. По принцип, целта на мерките е в училищата да има до 40% от учениците, за това са и всичките тези групи, но ощетени деца, разбира се, има и това са шестокласниците. При първите ротации те бяха в трета група, дори не успяха да довършат обучението си. Сега отново са в трета група и ще се завърнат последни чак към 17 май. И още днес в училищата са разрешени и практиките, дуалното обучение, индивидуалните изпити. В висшите училища също са разрешени практическите занятия. Това е от мен. Илияна Димитрова, благодарим ти. И сега към данните за разпространението на COVID у нас. 462 са новите случаи на коронавирус при направени 3658 теста през изминалото денонощие. Положителните са под 13% от пробите. Хоспитализирани са 10382 души. От тях близо 800 са в интензивни отделения. За последното денонощие са оздравели 459 души, а починалите са 67. Според данните на единния портал, 1600 души са вакцинирани през вчерашния ден. Общо в страната те са над 572 000 души. Не е правилно да се смесват ваксини от различни видове, смята имунологът академик Богдан Петрунов. Случаите на тромбози при оксфордската ваксина са толкова малко, че попадат в процента на предвидимата медицинска практика, каза още академик Петрунов. Той е убеден, че всеки, който има поставена първа доза на AstraZeneca, трябва да си сложи и втората от същата ваксина, въпреки че има държави, където се практикува смесване на ваксините. И в Франция започнаха да правят това нещо. Според мен то е неправилно, то не само според мен, а Европейският център за контрол на заболяванията, Американският център за контрол на заболяванията категорично излязаха с становища, че това не е редно да се прави, тъй като нямаме достатъчно доказателства за това,
смесване на два вида ваксини, т.е. корено различни ваксини по своя начин на производство, на създаване, какъв ще бъде резултата? Ние това още не го знаем. Провеждат се такива опити, са почнали с щати да се правят с двете ваксини, но за момента препоръката е категорично да се използва само една ваксина. Т.е. няма взаимна заминаема. Още мерки се разхлабват. От днес се допуска провеждането на културни и развлекателни мероприятия под условие да се използват 30% от капацитета на помещенията. Ресторантите ще заработят и в закритите си части при 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. Връщат ли се към по-нормалния ритъм на работа заведенията в Пловдив и какви са нагласите на бранша? Мариела Хубинова ще ни каже добър ден. Добър ден! Времето днес в Пловдив е прекрасно, така че голяма част от хората са избрали да обядват навън в заведения, където имат летни градини или открити площи. Както виждате, тук в това заведение в момента няма никой, но пък собствениците се надяват до вечера местата да бъдат запълнени на 100%. Това всъщност на 100 души, защото това всъщност е 50% от общия капацитет, който е 200 места. По-големия проблем обаче пред тях е трудният подбор на персонал. Тази несигурност и това постоянно отваряне и затваряне на сладкарници, ресторанти и заведения всъщност кара голяма част от работещите в сектора, като готвачи, сервитьори, да нямат желание всъщност да се занимават с това. Чуйте още. Толкова сме свикнали вече с мерките ни за първи път. Посрещаме го позитивно, все пак 50% още от капацитета вътре. Реално мога да генерираме 50% повече оборот. Но пак всичко зависи от времето. Ние сме много зависими от времето и от персонала. Голяма част от персонала вече се ориентираха в други браншове, поради това, че при нас няма сигурност. Ние тук от 2-3 години работим. До 2 години моята борба беше да доказвам качеството. И 2 години доказахме, горе-долу фанахме една клиентела. И пандемия ни върна пак нула, пак назад. И загубата днес не е голяма, ама това не означава, че трябва да спреме. Трябва да действаме и да работим и да докажеме. Завършваме с това, че все пак остава ограничението в работното време от 6 до 23 часа. И на финала нека да кажем, че нощните клубове, според заповедта на здравния министър, трябва да отворят врати на 29 април. Благодарим ти, Мариела Хубинова, за разхлабването на мерките. Ограничителните мерки за магазините също отпадат. От петък отново ще отворят и магазините, които са в големите търговски центрове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. И при тях това ще стане при използването на 50% от капацитета им. Към политическата тема у нас, Демократична България е възможно да подкрепи правителство на Има такъв народ на Слави Трифонов, но само при ясни ангажименти за реформи, заяви Владислав Панев в студиото на Денят започва. Партията е готова също да реализира мандат, ако им бъде връчен. Възможно е да подкрепим, но трябва да има ясни ангажименти за реформите, които това правителство смята да осъществи и от страна на изпълнителната власт и от страна на законодателната власт. Тоест ще държите на някакво коалиционно споразумение или някакво споразумение преди да гласувате едно такова? Със сигурност ще държим на споразумение, което да изпълнява нашите приоритети, защото ние не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента. Граждани, възмутени от разорани дюни край Созопол, редица сигнали са подадени към регионалната екоинспекция в Бургас, която днес ще извърши проверка на плажа край къмпинг Смокиня. Причините за разораването на плажа ще разберем сега от Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! Ето това е спорното разорано място на плажа, което е близо половин декар. Виждате, то е само на няколко метра от дюните, които според местните са разрушени следствие на тежкотоварните машини, които тук обработват пясъка. Концесионерът на ивицата обаче днес обясни, че природните образования не са засегнати. Той заяви още, че тук вече миналият сезон е имал няколко заведения и в
момента пространството просто се почиства. Какво ще обясни той пред БНТ, както и за какво настояват природозащитници, вижте. Това реално място решихме да преместим, тъй като зимата беше много тежка, морето беше изкарало много буклук, беше на бръзден плажа. Решихме да преместим четирите преместваеми обекта и на тяхно място, тъй като вече са морално старели, на тяхно място евентуално да проведем разговори с инвеститори и да направим нова инвестиция. Извикахме фирма Шуменски кадастър, която ни наби колчетата и ги набиха на 2 метра и половина от началото на съществуващите дюни по кадастър. Реално погледнато, изкупната част, която е направена на пясъка в основата и колчетата, е на 7 метра разстояние. Специализираната карта на дюните трябваше да бъде панацеята, която да реши веднъж за винаги проблема. Кои имоти попадат в дюните, тъй като нали, има зараждащи се, бели, сиви и така нататък. Но тази карта продължава да е непълна, продължава достъпа до нея да е доста ограничен. И МРРБ вложи уж много усилия да се направи такава карта, но все още тя не е завършена. От регионалната екоинспекция ще дойдат днес тук да направят замервания, за да се установи дали е отнето от дюната. Те обясниха за БНТ, че ако просто пясъкът се изравнява по този начин, както може да видите, нарушение няма, защото това се прави преди всеки туристически сезон. Давид Сукнаров, благодарим ти за това включване. А днес се навършват 60 години от първия полет на човек в орбита, извършен от съветския космонавт Юрий Гагарин. На 12 април 1961 година в 9 часа и 7 минути от космодрума Байконур излиза кораба Восток, който прави обиколка на Земята. Полетът продължава 108 минути. Пред БНТ първия български космонавт Георги Иванов припомни най-интересните моменти от полета през 1979 година, когато България става 6-та космическа страна, участвала в пилотирани полети. Нил Армстронг, знаете, човек, който първи стъпи на Луната, каза: Гагарин ни повика всички нас в космоса. Много голямо щастие е първо да видиш Земята отдалеко от 300-400 км. Много е красива, покрита е с синьо-зелени морета и океани. Вие взимате на борда шепа пръст от Плиска, от връх Шипка и от Бузулджа. Взехте ли си нещо друго лично за късмет, за вас, да ви пази, така да се каже? Освен тези символи от България, носихме с нас история славяно-българска на Паисий и българския трибагнерик. България стана трета космическа страна в света, произвеждаща храна за космоса след тогавашния Съветски съюз и Съединените американски щати. Имаше, разбира се, български продукти много, българско сирене, български кашкавал, български плодове, сини сливи, например, ябълки, кайси, които бяха много вкусни. По повод Международния ден на авиацията и космонавтиката и заради отбелязването на 60 години от полета на първия космонавт в космоса, началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов посети Висшето военно-въздушно училище в Долна Митрополия. Той откри документална фотоизложба, посветена на годишнината от полета на първия човек в космоса. Адмирал Емил Евтимов провери и извършения ремонт в училището и подобряването на учебно-материалната база. Преди това той прие почетния строй на офицерите и курсантите от възстановеното преди 2 години висше училище. Мисля и съм убеден, че има какво да се гордеем като нация, която е с традиции в авиацията, последствия в допринася много в развитието на космонавтиката. За съжаление, през последните години недофинансиране, някои реформи в въоръжените сили, в частност в военно-образователната система, наложи да вземем решение за възстановяване на Висшето военно-въздушно училище, да затвърдим традициите и да отправим поглед в бъдещето.
и от света. В Индия са вакцинирани вече 100 милиона души и то в рамките на почти 3 месеца. Страната се превърна в новия епицентър на пандемията. Вчера там са регистрирани 153 хиляди новозаразени, а смъртните случаи достигнаха 839. За да овладеят разпространението на заразата, здравните власти обявиха 4-дневна масова вакцинация. На ден трябва да бъдат имунизирани по 3 милиона души. След 4 месеца на строги мерки в Англия, от днес падат много от ограниченията. Премиерът Борис Джонсън обяви, че страната се справя добре с овладяването на заразата. Вчера са регистрирани 7 смъртни случая, а новозаразените са 1730. Една минута след полунощ. Пред заведение вече се виеха опашки от нетърпеливи клиенти. Чувствам се чудесно след това дълго чакане. В Англия ограниченията паднаха за заведенията, които имат градини и открити пространства. Другите, които разполагат само с вътрешни помещения, вероятно ще започнат работа чак в средата на май. Сега могат да предлагат само храна за вкъщи. Поръчахме още бира, тук всичко беше бъркотия. Трябваше да чистим, да декорираме. Според статистиката, 2000 заведения в Великобритания са обявили фалит заради ограничителните мерки. Късметли сме, че сградата е наша. Не знам какво щяхме да правим, ако трябваше да плащаме наем. Животът ни се преобърна, но все пак все още имаме работа. В Англия отварят също магазините, фризьорските салони, фитнесите, плувните басейни. Според плана на здравните власти, всички социални рестрикции заради пандемията трябва да паднат на 21 юни. Другите страни от Обединеното кралство действат местни правила и ограничения за овладяване на заразата. В Уелс магазините също отварят от нас, но пъбовете ще заработят едва след 2 седмици. В Великобритания вече са поставени 40 милиона ваксини. Над 32 милиона души са получили първа доза на ваксина, а на близо 7,5 милиона е била сложена и втора доза. Филмът «Земя на номади» е големият победител при раздаването на наградите на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Филмът на Клои Чжао спечели 4 награди. Режисьорката стана втората жена в историята на кинофестивала, спечелила награда БАФТА за най-добър режисьор. Звездата на «Земя на номади» Франсис Макдорманд получи приз за най-добра актриса. В категория «Най-добър актьор» победител е 83-годишният Антони Хопкинс за ролята му във филма «Бащата». Българката Мария Бакалова не успя да спечели награда за поддържаща роля. Победителка в категорията е корейската актриса Юн Юх Джунг за участието във филма «Минари». У нас незаконно сметище в землището на провадийското село Петров дол. За екологичния проблем сигнализира кметския наместник на съседното село Староселец, който е заснел нарушителите и е публикувал клипа в социалната мрежа. Случаите на незаконно изхвърляне на боклуци са зачестили след закриването на депото за неопасни отпадъци в Провадия. От много време това място между селата Петров дол и Староселец е превърнато в сметище. Миналата година поляната е изчистена по нареждане на община Провадия, но само за няколко месеца теренът отново е затрупан с различни отпадъци. Кметският наместник на Староселец вижда едни от нарушителите случайно. Изчаках ги скрит и дойдох в момента, в който почнаха да изхвърлят. Възмутен от наглостта на нарушителите, Деян Иванов публикува клипа в социалната мрежа. Кой ги хвърля тия работи? Ви! Ние? Ви! Кои сме ние? Ами ето, ето сега ги хвърляте! Сега ма виждате! Ама... Два кашона съм хвърлила вече! Абе, вижте в ремаркето какво има, бе! Ама добре, бе, тези кой ги хвърли, бе? Ви ги хвърлихте, аз ба видях оттам! Такива като вас, бе! Такива като вас, бе! Кметските наместници трудно могат да съставят акт на нарушителите. Той не ходи с кочана от такто в джоба си. Освен това, за да състави акт, на него му трябва поне още един човек, който да бъде вписан като свидетел. Кметският наместник предупреждава нарушителите. Няма да стане вашата работа, понеже съм заложил фотокапани и всеки един ще бъде наказан по същия начин. Санкцията за незаконно изхвърляне на отпадъци е от 300 до 1000 лева. През миналата година в община Провадия са издадени над 100 акта. Във всички населени места ще се раздават брошури, в които се обяснява как и къде може да се депонират отпадъците.
Десетки автомобилни гуми се озоваха в коритото на Слатинска река в столичния квартал Сухата река, само дни след като мястото е било почистено. От район Подуяне съобщиха за БНТ, че гумите ще бъдат премахнати до края на седмицата. Подаден е сигнал и в полицията. А над 30 са временните площадки за събиране на излезли от употреба автомобилни гуми в столицата. Само за миналата година на обособените места са оставени над 15 000 гуми, а информация къде са площадките може да намерите в сайта на столичния инспекторат. Вчера сутринта ми се обадиха мои познати тук от махалата, които живеят тук и ми казаха: я ела тук, виж какво се случва, много гуми в реката, какви са тези безобразия, хората бяха много гневни. 75 преброихме, което ни навежда на мисълта, че малко вероятно е някой да има 85 броя гуми в мазето си. Центровете за смяна на гуми са задължени да взимат старите гуми от своите клиенти и после да ги извозват. Не е невъзможно някой да си е спестил тази дейност. Започват и първите обработки на зелените площи срещу кърлежи в столицата. Днес бяха пръскани Южния парк и градинките около него. Следва 24-часов карантинен срок, в който обработените площи трябва да се избягват. Графикът е публикуван на сайта на общината. Какво трябва да спазват гражданите? Мерките трябва да са най-вече подходящо облечени. Не напразно съм с бяло. Светлите дрехи показват, ако вие в тревата сте облазен от кърлиш. Второто трябва своевременно да бъде свален, когато се открие. Поради факта, че когато бъде оставен на тялото, той има възможност да кръвосмучи. На тревните площи винаги трябва да бъдат с постелка, да не сядат директно на земята, защото привличат тези ектопаразити. До кога ще продължи хубавото време и да очакваме ли влошаване? В студиото вече Ева Кикерезова с подробностите. Здравей! Илина, здравей! След няколко дни със слънчево време и температури над 20 градуса ни очакват проливни валежи и силни грамотевични бури. Ще има условия за локални, значителни количества и за градушки. Предстои и съществено застудяване, а подробностите след малко в прогнозата за времето, веднага след новините. Благодарим ти, Еве, очакваме те след емисията. Още новини, както винаги, може да четете на нашия сайт и на мобилното ни приложение. Успешна нова седмица!